Нямах си идея как се създават бюджети, как се организират хора, как се прави маркетинг, как се правят дрехи, какво харесва пазара в България и реално как се прави успешен бранд. Мислиш, че просто пускаш ги тия тениски, пускаш ги тия свичери, ще направиш много яки клипчета, рекламки и всичко ще се продаде. Но истината е, че буквално реалността изобщо не беше такава. И след като тогава вкарах целия си бюджет, който бях събирал от мърчове в продължение на една година и нещо, понеже нямах нито едно от тия знания, абсолютно всичко отиде на кино. Хората изобщо не харесваха това, което бях направил, просто защото не си бях написал домашното както трябва, за да видя какво ще се продава. Така че винаги занимайте само с неща, които разбирате.